Повода за днешната пресконференция е предстоящото подписване на меморандум с неправителствените организации от ромската общност. Знаете, че политиката, която политическа партия ГЕРБ иска да реализира, да бъдем отворени за партньорство с всички неправителствени организации и естествено всички съсловни браншови организации в съответните сектори и области. Знаете, преди презентирането и представянето на управленската секторна политика в информационните технологии, подписахме един меморандум за партньорство с Байт. Днес, след като мина кръглата маса, която беше по социална политика в Враца, разговорите, които имахме с неправителствените организации от ромската общност, които работят реално за интеграцията на ромите, а и няма как да направиш интеграция на ромите, ако не си заедно с тях и не си протегнал ръката, а и не получаваш ответната добра реакция от тяхна страна. Затова стигнахме до извода от срещите, които сме правили и това, което представяха в панела за интеграция на ромите в секторната политика, социална политика. Стигнахме до извода, че трябва да подпишем един меморандум, който да бъде за съвместно партньорство и да имат равен старт абсолютно всички български граждани, независимо от тяхната принадлежност към съответните етноси. И затова стигнахме до извода днес да подпишем този меморандум, като страните се споразумяха за следното.